които между другото в последните дни, освен че се... Само да видим и това нападение, центрирането от Тобиас Хайнц, Марселино Карясо овладява топката в наказателното поле. Иван Торицов сега ще стреля, ударът му минава над вратата. Първа по-добра възможност за армейците, изпълнение на Иван Торицов. Пропуснах да спомена, уважаеми зрители, хората, които отговарят за Варва в днешния двобой. Иво Андреев с асистент Венцислав Митрев ще следят за всичко по-важно за ЦСКА, обаче сега е възможността. И още веднъж Тобиас Хайнц ще се опита да достави максимално добро центриране към своите съотборници. Ето го изпълнението. Този път нещо по-различно. Топката е продължена, а ЦСКА открива резултата. А Мос Юга успява непокрит да изпрати топката в мрежата на Анатолий Господинов. Нещо заучено от играчите на Нестор Маестро. Нещо по-различно, което виждаме от тях при статично положение. И ето, че това дава резултат към своите съотборници. Ето го изпълнението. Този път нещо по-различно. Топката е продължена, а ЦСКА открива резултата. А Мос Юга успява. Първи случай, в който обаче Арда стига до добра възможност. Тобиас Хайнц не успя да продължи към съотборник. Линцет обаче се пребори за топката. Отново норвежеца, изстрел на Линцет. Какви проблеми в ситуацията за Анатолий Господинов. Разностранни. Изстрел сега на Данило Асприля. Топката минава покрай вратата. Сериозни претенции от гостите. Защо идват те обаче? Още веднъж комбинацията. Хубавото извеждащо подаване от Матия Светон. Ето какво прави Фаетон, останал на крилото за ЦСКА. А пък Данило Асприля, тук не съм сигурен дали потърси изстрел или комбинация. По-скоро става дума за изстрел. Дали нямаше рикошет в Джалал Хюсеинов в тази ситуация? Дали претенциите не трябваше да бъдат... Иначе през този сезон двата отбора отново се изправиха един срещу друг. Само веднъж на стадион Българска армия. Двобоят обаче завърши 0-0. Матиас Фаетон сега със страхотна техника. Изстрел на Фаетон. А само един сезон разделя поражението от Левски и спечеления трофей от В група. Тогава в първи кръг Локомотив София надигра червените с 2-1 на стадиона в Надежда. Марселино Карясо сега с изстрел от въздуха. Анатолий Господинов обаче се намесва. Могат ли армейците бързо да организират контратака? Линцет получава топката. Тя стига до Данило Асприля на левия фланг. Шанс за Данило Асприля. Влиза навътре Асприля. Потърси към далечния край Мартин Стойчев. Той ще овладее топката. Продължава Стойчев и стреля. Ударът минава над вратата. Добра възможност за младия краен бранител да се разпише срещу бившия си клуб. Удържа на натиска тук на Пламен Крачунов, който не се ориентира по най-добрия начин и не успя да играе с топката.